Ако не пиеш достатъчно вода, за твое добро остани до края на видеото. Първият признак за недостатъчното пиене на вода, това е главоболие и световъртеж. Други такива симптоми, това са сухота в устата, чувство на жажда, потъмняване на урината, слабост в мускулите и недостатъчно жизненост и енергичност. Какво се случва, когато не пием достатъчно вода? Нашите процеси в организма се забавят, защото водата е жизнено важна за всички процеси в нашия организъм. Бъбреците ни не могат да функционират правилно. Също така хранителните вещества не се усвояват и оттам води забавяне на метаболизма, а оттам води и до затлъстяване. Пиенето на достатъчно вода ни помага да се изчистим токсините, кожата ни става свежа и по-млада. Ежедневната дневна доза за вода трябва да е минимум 30 мл на 1 кг телесна маса до 50 мл. Разбира се, прекомерната употреба на вода също не е добра за нашия организъм. Бъбреците ни започват много да се натоварват и не могат да усвоят водата. Също така кръвта ни много се разрежда и отмива много нужни за организма ни микроелементи. Затова е много важно да приемаме достатъчно количество вода, да не прекаляваме и същото време да приемаме правилната вода. Ето защо аз избрах моята вода, която ми дава всички необходими микроелементи. Също така много лесно се усвоява от организма и нямам чувство на тежест в стомаха.